Самичък в студената бяла гора, 2 нощи човека се влече. И каза гората, нима не разбра, ранен си, отиваш си вече. Умираш, далече отряда сега, ни стряха, ни лек, ни пътека. Но глух бе човека, съборен в снега, пълзеше човека. И каза гората, смири се и спри, не ще се изтръгнеш от мене. Виж, бързия гълъб е паднал дори до тебе с крила окротени. Къде ще отидеш с такива нозе, крилете щом в мен са сковани? И спря се човека, и гълъбът взе, и скри го до своите рани. И гълъбът сбрал топлина от кръвта, под пазвата трепна полека, удари с криле и натам полетя, където не стигна човека.